За да не загуби повече гласове лятото. Защото ако не беше подал, нямаше да има гласове лятото за него. Да, защото до лятото ще се... Полицаите слагат каските и щитовите срещу нас. Да, и сега ще ни гонят ли? Затварят ли се за срещу нас с щитове и с каски? Няма да се слагаме да ни гонят. Висмени. Висмени. Подреждите. Не, кажете ми, защо има толкова полиция тук? Защо има толкова полиция? Кажете ми. Какъв е проблема? Какъв е? Въоръжени ли сме? Какви? Защо има толкова полиция? Тези горе какво се приготвят? Да ни бият ли? Какви са те горе? Не, какво няма проблем? Това е по ваше нареждане, ваше искане. Как ще е? За какво? Какво правят тук? Те ни казаха, че вие не искате да сме тук. Защо? Защо има толкова полиция? Всяка неделя ние ще бъдем не ми да опонирай, не ми опонирай. Ти ми си тук. Мен ако ме ударят, кой ще ме защити? Полицията ли? Кой ще ви удари? Кой ви удари? Ние дали сме дошли тук да бием между нас? Полицаите какво правят тук? Вратите на посолството да се отвори ни всяка неделя, ние ще сме тук. Да, пък кой ще бие по тебе? Еге! Да, вика, ако ме удари гадко. Кой ще удари, дали съм дошъл да те бия тебе? Та полиция какво прави тук те, матаджирите? Кой ти събра? Това е по искане на посланика, бе. Разбира се, че посланика. Молчай, че ми треперят ръцете, не мога да... Точно така, кажи го. Точно. Еге, полицаите приготвят се тук да бият българите. Що сме се събрали на мирно шествие? И кажи на Борисов, че ние не сме овце. Не, той е Борисов мани го. Той е последна дупка на кавала. Няма история, но всички ти правят бръхи, бе. Всичките са заедно. Всички са. Всеки си държи пишката, всеки си бърка в гъза на другия. Убийци, престъпници. Мафия! Той защо не напуска вътре, какво отговори? Не знам, бе. Нищо не отговаря. Виж, че она ми тръгна ми опонирала. Затвор на тие, където продадоха България 97-ма година. Нареждане от господин Младенов ли е това? Да закариляме посланника. Преди 97-ма, айде сега да не се хвърт. Смърт за тие! Всички трябва да правим. И искаме демокрация в българското посолство. А, право, е много право. Добре, някой попита ли го защо? Трябва за българския народ и нашия край. Да те дигна ли? Извика ли ченгетата, аз се оплашим. Аз добре мислих да си взема нещата, ама... Спокойно. Аз не го мога било, тъй като този подам документи не ме пуска. Да. Един човек трябва да може да си подпише да се заявили. Там хората отсреща подписаха ли се? Децата. Има бе, как да няма. Ама не трябва да се плашим само.